Здравейте хора, аз съм при мене и днеска снимаме с един много готин сервер. Наслаждавайте се. Ти измен ли си? Ние сме срещу някакъв друг лен. Майко. Еш да имаш емка. Сега ще взема, бе. Абе, те са ботове за мен, бе. На ти бомба. О, не ми трябва бомбата. Ама чакай, че нещо ми се бъгва мишката, ще я направям по-бърза. Окей. Оле, бочке, тя ме е била на 3. Иска ме уби, бе. Давай. Къде е, бе, там? Идва. Абе, там, бе, така. Идва, абе, вратата. Цепи през стената, бе. Виж как избягат. Ето го. Къде е там астия, бе? Бъде напред. Ето го. Браво. Майко, аз плеер съм се казвал. След малко ще променя името. Да ти го промена ли? Не, бе, аз ще си го променя след малко. Сега сме в игра. Така че да бъркам, бе, човек. Мале, аз съм забрал да игра тая, бе. Треп паря, бе. Кой треп? Майко. Сега. Тука вече това беше късмет. Не мога да постъпя. О, ма. Трябваше малко да загреем, бе, сега. Аз след малко си го направя мерника и голям, защото ме е много малко човек. Майко. Век, точно взе цялко хъпа. То вече няма пари за оръжие, ай. Някакво... Айде да не казвам какво. Оръжие. Да, бе, наистина. Аз съм две. Майко, те са двама, е! И двамата ми слизат. Цепи. Еми, патронът свърши, брато. Няма нищо, е. О, тука, лека му лаги малко. Случва се, чакай, аз сега ще взема едно. Сега да не се случва. Къде съм най-тотин с него. Още съм загрял. Майко! Това оръжие горе-долу съм добър. Оле, трима! Не, няма как просто. Емка, взема ли всички? И сега, ако можех да ти кажа къде са тия лайна, ама не мога. Лаги просто да не го. Лети ли, бе? Сега да... То с оръжие хладно. Аз па хладно. Стори го в хладилника. Ай стига, пак ми става нещо с интернета. Де? 17 пинг. Кой е на 21? Майко, това съм аз, бе. Але, то с АВП или снайпер там, какво се казва. Мале, здраво ми лаги. Малки, бе! Ма то още един ли има? Да! Сериозно. Взема ли става? Добре, сега кажи ми какво е това, 84 пинг. Прикъсваш какво? Нищо. Ето! Ай стига, аз много съм станал слаб на тази игра. Трикъпа, той един... Боб Марли!
А? Не. Дай някакъв друг сървър, бе. Ау. Аз тя тук да не спи. Съм друг сервер, бе. Тя е толкова всичко. Няма да се вкажи според те. Дали да го кажа сървъра? О, май. Ой, човек. Оле! Оф. Не? О, магия. Сей топ. Ние че малко бъдя. Супер, правите ме. Окей, бе, много пинк имам, бе. Окей, Няма нищо. бах ти бота съм, тя ще охранявам. Оле! Ма, виж сега. Дропна ли си? Така, отново сме тука. Дали казах ще измръзнал, бе? Това ми на гледа, качи ги. Ял на бъв. Ял, тури нощ. Ял на бъв. Идвам, бе, идвам. Тури на бъв. Ено там хода, де. Аз сега. И? Какво ще правим? Аха. Само да. Я. Къде си, бе? Помощ! Не, идвай, бе! Мама, колко? И това ще за този път, хора. Дано бях харесал клипчето. И не се отчаивате. Не се отчаивайте. Подготвям големи планове за този канал.